Здравейте, приятели! Днес ще поговорим за email маркетинг и лист билдинг. Като ако не сте запознати какво представлява, ще дам някои основи. В поредица от 3 видеа ще говоря основно за лист билдинг. Значи лист билдинга представлява набирането на потенциални клиенти или несъществуващи клиенти в една база данни от имейли и имена. И след това, това е вашата мейл листа. И след това може да комуникирате с вашите потенциални клиенти, като им предлагате различни оферти и съответно да продадете продукт или услуга. Значи схемата много масово се използва, особено на Запад, в България по-малко, но вече така доста сериозно настъпва и към България. И в поредицата от 3 видеа, които ще създам сега, ще говоря основно за лист билдинг, като първо ще кажа основния метод, който масово се използва. След това в второто видео ще дам една малко по-напреднала техника. А в трето видео ще говоря за, според мен, поне от нещата, които аз съм естествал, които съм открил, според мен е една от най-добрите техники за създаване на мейл листа, за лист билдинг. И точно там конкретно ще посоча един мой конкретен пример, как за 3 дена създавах една мейл листа, която след това с изпращането на един имейл генерираше продажби от $356.50. Това е максималното за имейл, който съм изпратил към тази мейл листа, но и средният резултат е доста добър. Значи средният резултат беше около $166 на изпратен имейл, което мисля, че е един много добър резултат. С написането на един имейл, който ще отнеме, да речем, половин-един час, за да го подготвите, да го напишете, да го изпратите. Вече написването опира малко и до копирайтинг и до другите неща от имейл маркетинга. Като изпратите имейл, може да генерирате подобни печалби. Значи тази напреднала техника ще е в трета част на видеото. Сега ще започнем с основите на лист билдинга. Сега тук някъде трябва ще има едно затрине. Грозничко пиша, но го говоря, така че ще го разберете. Стандартният метод за правене на мейл листа, на лист билдинга, как се прави. Значи някои от вас може да сте виждали, по принцип повече би трябвало да сте виждали, но може да не сте знали какво точно виждате. Събирането на имейли може да стане по няколко начина. В интернет един от най-основните начини е така наречената squeeze page. Squeeze page представлява някакво заглавие тук, след това тук е някакъв текст и тук една форма, име, имейл и бутон, Submit, в която тук предлагате нещо безплатно, като например това може да бъде, естествено в цифрова формация много хората да се го свалят, може да бъде книга, може да бъде така наречения репорт, някакво съкратено издание на книжка, някакви знания, които имате, ценни знания, които може да предадете на хората или дори да продадете, но в случая няма да ги продаваме, а ще използваме този репорт, книга или каквото е било, за да привлечем хора към нашата имейл листа. И как работи схемата? Те прочитат какво предлагаме, ако ги интересува, попълват се име и имейл, натискат бутончето Submit, влизат в вашата мейл листа и получават съответно продукта, който вие предлагате тук за download. Това става автоматично с използването на autoresponder системите, за тях ще говорим отделно, като отделна тема, за сега искам основно да обясня лист билдинга. Така, тук, за да можете да привлечете хора да влязат в вашата мейл листа, естествено трябва да имате трафик към тази страничка. Това е една страничка, която може да е на ваш сайт и трябва да докарате трафик. За докарането на трафик ще говорим най-различни техники, но когато дойде някакъв трафик, според това колко добра е офертата, колко таргетиране на трафика и от различни други променливи, различен брой хора ще харесат идеята и ще се включат в вашата мейл листа. Значи процента на хората, които влизат и се включват, е така наречения subscription rate. Subscription rate. Subscription rate. И той, примерно, ако кажем, че е 5%, това означава, че на всеки 100 човека, които влязат на вашата squeeze page, на вашата страница, 5 човека ще попълнят тази форма и ще изпратят данните.
След като вече имаме тази мейл листа, какво правим с нея? Значи, ако имаме наш продукт, се опитваме да го рекламираме. Като мейл листата, за да сме полезни на хората, не ги бомбардираме само с някакви платени оферти, да се опитваме да им продаваме нещо, даваме някаква полезна информация, която им е ценна и информация, която е свързана с това, което сме оферирали тук на страницата. Значи тук, ако говорим, примерно, един от последните примери, моята преподавателка по английски помагам да се разработи подобен бизнес, като тя прави уроци по цигулка. Много добър цигулар е, също и преподава на деца офлайн, в смисъл не онлайн. И сега аз си дадох идеята и я съпровождам, така помагаме да изнесе бизнеса в интернет. И сега, примерно, ако вземем нея за пример, тя тук, ако каже, примерно, този Squeeze Page може да рекламира някакво видео или някакъв материал, който тя има, с което дава някаква техника за свирене на цигулка, която е нестандартна и за много хора би била интересна. За да получат те това видео, попълват си формата и след това получават достъп до видеото. Оттам нататък хедър, значи моята преподавателка по английски започва да им предлага най-различни. Тя примерно има си блог, всеки блог публикува по няколко видеа на тема обучение за свирене на цигулка. Може да го използва като нюслетър, да ни изпраща информация за новите публикации в блога, но и в един момент, когато има някакъв продукт за продажба, значи идеята е да направи един курс цялостен на обучение за свирене на цигулка, който ще включва от самото начало до края абсолютно пълно обучение. Тогава тя ще го издаде като един курс, който ще продава и може да го оферира на мейл листата си. Значи това е един начин за печелене. Рекламирате си вашия продукт. Втория начин е афилиет маркетинг. Афилиет маркетинга представлява значи, ако вие рекламирате нечи чужд продукт и реализирате някаква продажба, вие получавате така наречения афилиет комисиона или посредническа комисиона. И съответно пак към мейл листа трябва да изпращате такива оферти за такива продукти, които са свързани с това, което рекламирате. В нашия случай с Header, тя вече го прави. Към мейл листа се изпраща също и така оферти или идеи за книги, които могат да са полезни за деца, когато се обучават на цигулка. Примерно там вече партитури, не знам, други неща. Може да даде също и съвети за продажба на как се избира цигулка, нали, нещо, което е силно свързано с това, което тя прави, но тя не продава цигулки. Но е свързан продукт, може да много успешно да рекламира продажбата на цигулки. Така, преди малко казах, че е почти задължително тук да имате цифров продукт, за да може да привлечете хората в мейл листа си. Това е когато говорим за онлайн. Едно нещо, което ми е хрумва сега, може да предлагате и офлайн услуги, външни услуги, пак на базата на Squeeze Page, като тук евентуално може да дадете при попълването на данните да дадете код за отстъпка. И ако дойдат примерно в фризьорския салон, ако те са пълнени тази форма, получават си талон за отстъпка, идват в салона и се я ползват отстъпката. Значи получават една отстъпка, срещу това да влязат в мейл листата. След това към мейл листата, когато са в мейл листата, това са потенциални клиенти, вече сигурно използвали услугите ви. Когато имате някаква нова услуга или нещо интересно, някакво предложение, съответно може да го оферирате на клиентите си в мейл листата. Да не ви звучи много трудно, мейл листите се управляват много лесно, защото се използват autoresponder системи и mail listing системи, като една от най-популярните в цял свят е aweber.com. Но за сега това не е превентна тема на сегашното видео, за нея ще говорим по-нататък и въобще за другите системи за email маркетинг. И това е общо взето като основи за листбилдинга. Да спомена още един пример тук от българската практика. Пак говорим за офлайн бизнес, когато не става въпрос за Squeeze Page или за онлайн присъствие. Офлайн пример тук беше, доста фирми вече го правят, но последното, което се сещам, Bulls.com, вървяха по улиците и раздаваха едни флайери, в които участват за томба да спечелите нещо, като трябваше да се пълните името и телефона. Значи там вече не говорим за мейл листа, а за телефонна листа. И като се пълните името и имейла, влезете в томбалата да печелите там PlayStation, не знам точно какво беше,
И съответно, имайки вече вашия телефон, Bulls.com започват да ви прозвъняват, имате ли нужда от нашите услуги, да си купите системата Bulls.com и така нататък. Значи това е един пример, който много подобен на листбилдинга, само че с телефони и с такъв мобилен маркетинг. Това е като основи. В следващата част, във втората част на тази презентация, във второто видео, ще поговорим за една малко по-напреднала техника, която повечето хора се използват тази стандартата, защото може би или не знаят по-напредналата, или може и да не вярват в нея. Ще обясня нея. А в третото видео вече ще говоря за най-напредналата техника, която аз лично много обичам и ми е донесла много добри резултати. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Заповядайте към втората част.